Здравейте на всички, намираме се при едно семейство. За съжаление, присъствието ни не е заради добра случка. Това, което виждате, е бабата. Това са внуците на бабата. А майката, за съжаление, е починала на 26 години. Как се казваше майката? Памела. Почина е по много нелеп начин. Влязла е жива за зъб, за инфекция, абсцес и накрая я прибраха мъртва. Това е бабата. Искам да дам думата на бабата да обясни малко повече по случая и ще ви кажем защо правим това видео репортаж. Заповядай да ни обясниш как е станало всичко. Еми, дъщеря ми, аз не бях тук, аз бях с сина ми. И, значи, предния ден идва дъщеря ми да прибере детето си. Нищо и нямаше, само вика, че я боли леко зъба, ама нищо и няма. На сутринта аз звъна и тя почва да реве. И гледам, тя беше много подобна. Викам, какво стана с тебе? Това дете. Вика, трябва да влиза в болницата. Казаха и от бяла. Беше в бяла и казаха, че трябва да се оперира мъдреца. И на 30, последния ден на 31, на 31 Кой месец? Април. Април, така. Сутринта я изпратих. Април. Март, 31 март я приемат. Казаха и... Да, 31 март я приемат, на 1 април. В Русенската болница, коя как? Медика. В Медика. Медика, да. Така? Говорихме с нея сутринта. Видя децата. Каза ми, че много е страх. Аз си казах, ако толкова много е страх, и като се откаже. Но тя не се отказа и това беше. Повече не я чухме. И след това на 4 април ви звънят. Така, да ви обяснявам. На 1 април дъщеря ми и зет ми отиват да видят какво стана от операцията. Никой не дава никакво обяснение, нито ги пускат да влизат вътре. Ние се попатахме тук. Викам, тук има не дава. Викат утре в 12 часа на обяд ще ви дадем информация. Чакахме специално по телефон. Говорихме с докторка, но не знам как се казва, защото тя не се представя, не си казва името. Каза, добре, вика, операцията мина. Само вика, оперирахме, нали, цепнаха там зъба и вика, сега е на системи, с какво беше тя? С катетри, цялата е така неподвижна, вика, не може да говори, не може да мръдни, защото вика, ако говори, ще заедини, така каза. Се съмняваме в нея. Съмняваме се, че тук има. Отиваме там, всеки ден отиваме. Никой не дава. Не излизат дори вънка да кажат Няма доктор. Отивам на регистратурата, питам за нея. Питам, кой доктор оперира дъщеря ми? Не знам. Кой доктор прие дъщеря ми? Не знам. Иначе аз трябва да търся доктор, не знам. Няма доктор. Наскоро две седмици отидох за епикриза да искам. Не мога да намеря доктор. Няма епикриза? Не. Казаха ми, още е рано, след няколко месеца. След няколко месеца ще ти дадат Да, епикриза. да си оправят техните неща. Преди да вземем беше след 10 до 10 години. И също за аутопсията. Предварително звъннах. Казах, че не съм съгласна. Достатъчно я изтормозиха, достатъчно викам я убихте. Викам, не давам разрешение. Но Направиха аутопсия на дъщеря ти без вашето разрешение. Без моето разрешение. Случаят е такъв, че майката на тези деца е починала, влязла за абсцес в Медика Русенска болница. Там е починала, не са дали след това епикриза, направиха аутопсия на майката без разрешението на бабата, въпреки че тя отказала. Майката на тези деца
На колко години, когато е На починала? 26. На 26 години е починала. А, да. Ето това е майката на тези деца. Надявам се, че това ще стигне до медиите и до хората, които ще потърсят сметка на болницата в Русе и на медика, за да разберем майката от какво е починала, кога е починала, защо е починала, защото не дават никакви обяснения, никакви документи на бабата. Не знам. Защо са направили аутопсия на тази майка без да бабата да е разрешила? Защо до днешна дата вече, днес коя дата сме? Четвърти? 3 май. Тя кога е починала? На 4 април. На 4 април е починала, днеска е 3 май. Документи няма от болницата да излязат с... в моргата, нито да я къпат. Направо убиха един четвърт и я дадоха така. Ясно, няма никакво становище по документи спрямо нейната смърт. Абсолютно на тях не е им ясно. Сега, молим институциите, държавата да се самосезира и да потърсят сметка на тази болница в медика. Как се казва майката? 3 имена. Памела Милкова Николова. Година на раждане? 99-та година. На 16 юни. 16 юни. Направи ми друго впечатление. Защото тази доктор, където говорихме с нея, единствената, дето разбрахме как се казваше, Ангелова ли беше? Така. Знаеш ли какво ни каза? В петък на обяд, поне само в 12 се каза, че дават изследване и ти дават информация. Каза, не ще да изпада от ока, получила кръвоизлив и за това се налага в събота да й направим операция външно. Така. Каза и ще се оправи. В събота ни звъним, аз съм вече в болницата в Бяла с двете момичета. И един доктор дига и той не се представя как се казва и той казва така: вие, вика, луди ли сте в събота, къде сте виждали да се прави операция? Това не мога да разбера каква беше тази измама. Значи докторка казва, в събота ще правим външна операция, а след това друг доктор казва, в събота ние не оперираме. Някой вика ви излъгал. Ясно. А тя значи починала на първи. Е, това са нашите съмнения. Значи е починала по-рано, а са ви казали по-късно. Когато я докараха от двете страни, защо от двете страни са рязали детето? От двете страни са рязали. Снимки нещо имате ли? Имахме. Дай да видя само една остана май. Ще помоля, докато бабата подготви снимките, децата, бабата има нужда от помощ. Малката има нужда от хумана. Като цяло тя на какво се храни? На Аптамил или на Нан? И двете. И двете, Ако няма едно. втори или първи номер. Бабата има нужда да й се ремонтира банята, защото няма врата, няма бойлер. Също има нужда бабата от кухня. Бабата има нужда от кухня, това е. Няма къде да готви, каквото и да иска да направи нещо да сготви на децата. Няма къде да го направи, също има нужда пода да се направи. Банята също трябва да се направи, няма врата, няма нищо. Бойлер трябва, душ трябва, плочките да се направят. Входна врата няма, да, също да се запушат. Надявам се, че ще има добри хора, които ще се самосезират и ще помогнат на тези деца памперси, дрехи, хумана. Надявам се, че ще има добри хора, които ще помогнат на това семейство и държавата да се самосезира и да потърси сметка на болницата в Русе Медика, да разберем защо няма документи в становище по нейната смърт до днешна дата, защо се направи аутопсия без разрешението на бабата, защо до сега никой не го е отразил това в медиите. Влиза детето. Аз гледам деца. Ние сме говорили с нея. Не, тя говорише, нали, с... Отива. Това е у вас Да. вечерта. Преди да бъде Подута настанена. беше, да. И аз се чуда как в такова ще оперират. Не трябва да изпадне от ока. Надяваме се, че ще има добри хора, които ще се отзоват на нуждата на тези сираци
Мисля, че ви е ясно какво вече има нужда. Моля ви да споделяте, за да снабдим нуждата на тези деца от дрехи, обувки, кухня, врата, бойлер, прозорец. Пода също трябва да се оправи. Също от детски легла имат нужда. Той сега прибирам. Жива я вкарваш, мъртва я изкарваш. Аз на това съм вика доволна. Ето Колко 26 интересно, годишна лати си я преберете. майка Нито Да. дадоха да я къпат. почина и Да я остана обличат децата там. й. Моите синове дойдоха, моделия народ там.